За паметника Левски, ако имаше инициативен комитет създаден, вие първи щяхте да разберете. Стамболийски разполага с фейсбук групи, Стамболийски разполага с една интернет страница на господин кмета, който се казва Георги Барджиев. Там има около 3000 души, които посещават страницата ежедневно. Така че аз съм единственият от кметовете в България, който всеки ден, ежедневно, ежечасно уведомява не само вас, общински съветници, а и всички граждани на територията на община Стамболийска, а извън нея, за всяко едно нещо, което предприема общинска администрация. Така че, ако имаше такъв съвет, всички вие щяхте да разберете. Няма такъв инициативен комитет създаден. Парите ще се отпуснат от бюджета поради една единствена причина. Опитахме се за Великден, може би господин Спаркаров, знаете това нещо, опитахме се за Великден да създадем една инициатива. Във всяка една църква сложихме, на територията на Стамболийски, сложихме партии съберения. За да можем да съберем пари за дострояването на храма в Стамболийски. Искам да ви кажа, че ние събрахме за 3 дни за Великден 250 лева, от които 200 бяха мои. Така че събирането на пари се оказа много труден проблем в град Стамболийски. Поради тази причина смятам, че не е необходимо за паметника на Левски да притискаме фирмите, да притискаме гражданите, тъй като фирмите в Стамболийски и хората, които се занимават с бизнес, достатъчно пари дадаха за детския празник и за народата. Така че не е необходимо общината в момента е финансово стабилна да притискаме бизнеса за паметник на Левски. Проект ще има конкурс, ще има проектанти, които ще се явят на обществена поръчка, ще се пусне. Това е проектът, това е заложено в бюджета. Тази сума, която е заложена от 60 000 лева, ще се използва за построяването на самия паметник и за облагодетеляването естествено около паметника. Паметника, така, по мое виждане, ще видим архитектите какво ще положат, ще бъде с една височина от 2 метра, поставен на постамент на 2 метра, един хубав бронзов паметник в цял ръст. Около паметника ще има затревена древна площ, ще има осветление, прожектори, които вече ще светят, така че центъра на Стамболийски ще придобие съвсем нов облик с тия 60 000 лева. Значи 60 000 лева няма да са само за паметника, а напротив с тия 60 000 лева ще направим това, което направихме с 150 000 лева, което го виждате в момента на център на Стамболийски. Моля? Паметник ще бъде казак на центъра на Стамболийски и ЖП гарата, където е до ЖП гарата. Пространството, което в момента се използва за паркинг. Там ще бъде паметник. И казвам, че с тия пари вие разбирате, че с 60 000 лева ще има паметник на Левски и същевременно ще облагородим около 500 квадратни метра около Централна гара. Не Централна гара, около ЖП гарата на Стамболийски. Така че сумата не е никак висока. Ако сте чели в пресата, паметника на Левски, който построиха в Каварна, и там станаха едни неща за този паметник, само бюст, изграден бюст, струва 50 000 лева. Ние искаме да направим паметник 3 метра и половина, 4 метра, не 4 метра, 3 метра и половина, примерно за 60 000 лева бронз. Значи, смятам, че сумата е съвсем нормална. Другите неща около въпросите, които ми задавахте. Искате 2000 лева за извършване на сесиите. За закупуване на техника, която да извършва онлайн. Според мен идеята не е подходяща и казвам защо. А имаме общински съветници, които са заразени от една болест, така че като видят камера им става нещо. Взима се думата, почват да разтигливи неща да се разправят в общинския съвет и смятам, че достатъчно добре са запознати гражданите на община Стамболийски с нещата, които стават в община Стамболийски, чрез вестника, който се издаваше месечно, чрез фейсбук групите, за да пробваме някакви системи на онлайн излъчване и всеки един от нас, като види една камера и там и какво ще се прави на интереса. Това ми са мотивите, смятам, че не е необходимо това нещо, но вие ще го решите. За чушката и домата. За чушката и домата няма смисъл да се отпускат повече пари, защото миналата година ни отпуснахме 5000 лева за чушката и домата. От тия 5000 лева госпожа Шушарова успя
да направим наистина един хубав празник, по който направи впечатление. Всяка година за чушка си домата се канат едни изпълнители, които, как да ви кажа, събират около 30-40 млади хора, които мятат главите и там отиват някакви около 1000-1500 лева. Аз съм против това нещо. Тогава, когато се харчат едни пари, дадени от общината, те са за масовост, те са за населението, те са примерно за 200-300 човека да дойдат. А не да си правим рок-концерти за сина на дъщеря Шушоро, защото имат там 5 души приятели и си ги събират всяка вечер. Другото нещо, което миналата година за този празник, освен 5000 лева, аз съм платил, не аз съм общината, платихме още 2000 лева. 2000 лева ли бяха за тен. Така че госпожа Шушорова спокойно може да си посрещне нуждите с тия 5000 лева. Ако попитате господин Ихтянов или другите кметове на населените места, те за техните празници, които организират, разполагат с 500 лева. Така ли? И те също имат нужда от средства. Да, международен е. Аз нямам нищо против 5000 лева. Общината, това са възможности на общината. Тя може да иска и 10 000 лева Шушорова. Няма как да ни получи. Аз казвам какви са възможности на общината, вие решавате дали се дадат тия пари. Но много от вас ще ви е интересно, примерно, защо е необходимо на общината да скупи автомобил прямо за 70 и няколко хиляди лева. Трябва да ви кажа, че тези 70 автомобил струва 50 хиляди лева. Той не е 75. 50 хиляди лева струва автомобил, като сложите ДДС, като сложите застраховките, лизинга на автомобила, тогава вече получавате една сума от 75 хиляди лева. Стойността на автомобила е реално 50 хиляди лева. Първото нещо, което искам да ви кажа, аз като кмет на община Стамболийски използвам вече година и половина автомобила личния си за нуждите на община Стамболийски. Момент, само, не ме прекъсвайте. Смятам, че за тази една година и половина, след като съм си го зареждал с лични средства и съм ходил всяка седмица по 2 пъти в София, аз по някакъв начин съм спестил някакви пари на общината за година и половина. Така че тия 15 000 лева, които са необходими за първоначалната разходка на автомобила, защото той е на лизинг, смятам, че съм ги спестил от бюджета на общината и няма да се ощети общината по този начин. Второто нещо, което е, имаме достатъчно средства от Асет Банк, след като им дигнах найема, за да можем спокойно този автомобил да си го изплатим. Всеки месец вноската от Асет Банк с увеличението, което сме направили, ще отива за автомобила, така че след 6 месеца община Стамболийски, след 6 години община Стамболийски ще има автомобил, който не е изплатен от бюджета на общината. Разбирате, може би някои, които искат да вникнат в тези мои думи, разбират какво казвам. Че след 6 години общината ще има един нов автомобил за нуждите на тия хора, които всеки ден. Знаете ли, че с школата сме направили за една година някъде около 7-8 ремонта и общинска администрация, когато тръгнаха за Жойлин град, даже закъсаха и по пътя. Тук има хора, които ще го кажат това нещо. За снегопочистването трябва да ви кажа, че с техниката, с която разполагаме в общинското предприятие БКС, с наличния състав, всички усилия, които са положени, ако не бяха частните фирми, които помогнаха безвъзмездно, казвам, безвъзмездно, те го направиха не заради нещо друго, те го направиха заради мен. Не заради това, че примерно някой ще набере дивиденти или нещо друго. Те ми помогнаха и миналата зима, помогнаха ми и тази зима. Заради сигурността на кметовете на населените места, и там, къде са седнали в ъгъла. Тия хора се качиха на тракторите през нощта, чистиха, вместо да си пият по една ракия на топла. Ние успяхме да направим нещо, което 15 години не е правено в Стамболийски. Вие сте общински съветници от доста време, господин Спаркалев, и знаете, че на предишни сесии тук се е споменавало, че някой кмет не е излезнал от тях, стъпките не са уличали по снега, за да види какво е почистването на града. А ние направихме нещо, което, примерно, хората няма как да ни го забележат. С наличната техника, с хората, с които разполагаме, с парите, които имаме, с тази техника, която сме една глава, съм на 50 години, успяхме да почистим града, колкото можем толкова. С помощта на частните фирми, ако те не бяха, сега ще да сме затънали. Така че аз съм говорен от труда, който положиха хората в БКС. Те работят за 500 лева. 500 лева на минус 15 градуса температура. Вечер, като се прибере, отваря хладилник и гледа една шутка вътре от салам и се чуди с тия 2 лева чува какво е това. Така че това са си отдайни хора. Това са хора, които заслужават нашите адмирации.
Това е което мога да ви кажа. Дай Боже, следващата година да играем по проект Йонка Бабова да поглежда и ми прави така с пръста. Приемам го. Дай Боже да направим така, че вместо да отделим 500 хиляди лева от бюджета на общината, да закупим техника, става техника, хората да могат да работят. Ако имахме 40 година, нямаше да ползваме нуждите на частни фирми, защото, аз пак казвам, частните фирми го направиха това нещо без пари. Но ще дойде един момент, безплатен обяд няма. Ще виснат на вратата на кметството и ще кажат, господин кмете, ние миналата година помогнахме, ама тази година дайте нещо. Така че аз за това си казвам, колкото повече се оправяме сами, без дарения, без частни фирми, толкова по-добре. Относно, само да спомена нещо друго, приключвам. Относно това, много ли са парите за паметник, много ли са парите за колата, само едно ще ви кажа. Със същия костюм и със същите дрехи съм тук, когато подписах клетвата преди една година и половина. Не знаете ли някой ще спомняше тогава колко пари имаше в касата на общината и с какви дългове заварих общината? Когато пожелах да си смена стола, имахме 40 лева. Заварих общината с 4 милиона и 600 хиляди лева дългове. Знае ли някой в момента колко са дълговете в община Стамболийски? От вас общинските съветници, не от администрацията. В момента, за една година, аз колко примерно съм върнал от дълговете на община Стамболийски. Няма да спорим. Значи в момента изплатени са 1 600 000 лева за една година и няколко месеца. От тия 4 милиона и 600 в общината дължи в момента 3 милиона. Добре, вие решете, има ли необходимостта това, тази община, има ли необходимост да спорим по бюджета, тъй като никой от вас тук може би не е правил бюджет. Подкрепете бюджета, подкрепете и мен, за да се развива общината така, както се развива през тази една година и половина. Всичко останало е култура, разберете го. Ако някой може да върне за една година 1 600 000 лева на тази община, не на тази община, и на други общини в България, да дойдем да се похвали. Аз съм горд, че съм го направил. Но благодаря на общинска администрация, благодаря и на вас, защото сме подкрепили през тази една година и половина и се надявам въпросите, които си задаваме на такива сесии, нека да бъдат откъде да намерим пари, как да осигурим средства, как да направим така, че примерно поликлиниката да спечелим 1 200 000 лева проект. Сега ще ви кажа, че ми пристигна писмото в петъка. Имаме вече спечелен проект за 1 200 000 лева за ремонта на поликлиника. За соларни системи. Ето такива неща ходят от хората. Бюджета е нещо много важно. Аз в момента за първи път, ви доста години сте някои от вас общински съветници, когато се приема бюджета, това е най-важният документ за една община. За мен е много важно моите служители, като шефове на администрацията, на общинската администрация, на отделите да присъстват, да са тук и да виждат реакцията на общински съветници, да чуват въпросите. Може би за първа година вие виждате, че началник отделите са отзад, стоят, слушат внимателно как се развиват дебатите относно приемането на бюджета. Така ще бъде и за напред. Надявам се, че след 2 години ще си задаваме въпроси, които ще касаят развитието на общината след 4 или 5 години. Защото ако тази програма се осъществи, ако този бюджет се осъществи така, както сме го намислили, нещата коренно ще се променят в Стамболийски и всичките ви до година ще видите тези неща. Ремонт на спортна зала, пътища, инфраструктура, поликлиника, нов център, парковете в Плаково, парковете в другите квартали, по селата, 1000 левове раздадахме по селата. 1000 левове. Бедна община, най-бедната община преди година и половина. Една от най-бедните общини. С милиони левове. Милиони левове, които също са гласувани от Общинския съвет. 2 милиона и 800 хиляди лева за канализацията, корекции. На въпроса за паркови стати. Славян, ресторант Славяни, както е Завоя. От лявата страна, срещу ресторант Славяни, има един огромен тротуар, който е някъде около 15 метра сигурно. Там ще се направи проект от Завоя, ресторант Славяни, до Ново Мес. След Ново Мес има една игрална зала и е блок. Това, цялото пространство, ще бъде платно от 6 метра
с джобове, където примерно хората да могат да си вкарват колите, асфалт, разчертан за паркове места. Същевременно самата улица няма как да оставим на кръпки и на дупки, защото новия асфалт, това ще стане като една магистрала 6 метра там. Ще подновим и реконструкция ще направим на самата улица. Така че там ще осигурим паркове места за целия град. Тъй като моята идея е няколко години, може би до края на мандата, да няма коли, които да се паркират в пешеходната зона на Стамболийски пред гарата. Тези паркове места ще приемат всичките коли и центъра, който се оформи, почнахме да го оформяме, там ще е паметника на Левски, този център ще остане свободна пешеходна зона. Споменах, че бюджет е нещо много важно за община Стамболийски. Искам да благодаря на всички отговорни общински съветници, които погледнаха много сериозно за да бъде одобрен един бюджет, който мога да твърдя, че това е, може би, през последните години един от най-добрите бюджети на община Стамболийски. Дай Боже следващата година да бъде още по-добър. Бюджета за миналата година беше 10 милиона и половина. Нали така? Да. Тази година 11 милиона и половина. Нали така? Така. Значи, не предишната, а по-предишната година ние нямахме аудиторски контрол в общината. Значи бюджета беше под 10. Който от вас, от която политическа сила няма начин да не ги виждат тези неща. Колкото и да се стремим по някакъв начин да изречем някакви политически дивиденти в този общински съвет, няма гражданин на община Стамболийски, няма общински съвет, който да ни вижда градежа през последните 2 години. 9 милиона, 10 милиона, 11 милиона. И това е за много кратък период от време, разбирате ли от това нещо. Чудеса направихме. Ако можете просто с ръка на сърцето да го признаете това нещо, чудеса се случиха в този град и няма как да го отречете. Няма гражданин в тази община, който, колкото и да е сляп, каквито очила да носи, да не вижда промените, които се случи. Верно е. Има някои сфери, които, примерно, не сме успяли да направим някакви неща. Но няма как да ги направим за година и 4 месеца. Няма как да се случи всичко, което, примерно, искаме да го постигнем за 10 години, да го постигнем за година и половина. Нямаме финансите, нямаме ресурса, нямаме даже и човешки ресурс. Ето в момента търся да назнача 2 човека в областна администрация, финанси и аудит, нали така да? И не можем да намерим това с икономическо образование и с сертификат. Има.